Здравейте! Аз съм Пламен Андонов, а това е българският криптоканал. В днешният епизод ще се запознаем с най-голямата измама в криптовалутите. Как тя работи и как да разпознаем, ако нещо подобно се появи пред нас. Преди да продължим напред, трябва да се запознаем с това какво е пирамида и какво е схема на Понци. Пирамидата е инвестиционна структура, при която всеки участник има интерес да добави към структурата други хора. Обикновено това е заради наличието на реферална система. Ако ти добавиш хора под теб, ти получаваш процент от тяхната инвестиция в структурата. А съответно, те ако добавят нови хора, ти вземаш процент и от тях. Понци схема е инвестиционна схема, при която на инвеститорите се обещават печалби, които са нереалистично големи. В повечето случаи или инвестицията бива заключена за определено време, през което не може да си искаш обратно парите, както и печалби, или се разчита на предположението, че никой няма да иска да си получи печалбите в самото начало, преди те да се увеличили значително. Понци схемата работи до момента, в който новите пари, които се наливат от нови или вече съществуващи инвеститори, стане по-малко от парите, които се изкарват от хората, искащи да получат печалби от вече направената си инвестиция. Понзи схемите имат следните общи характеристики. Висока възвръщаемост с нисък до никакъв риск. Липса на регулация от органите. Липса на релевантен лиценз. Не предоставят поискана информация под претекста, че е твърде сложно. Липса на документи. Забавени или отказани плащания. За да илюстрираме една схема на Понци, нека да направим пример, при който инвестираме 1000 лева. За да упростим примера и изчисленията, ще използваме възвръщаемост от 33% на месец и няма да пресмятаме сложна лихва, което означава, че първоначалната инвестиция се удвоява на всеки 3 месеца. Съответно, само след 3 месеца 1000 лева стават 2000 лева. Ако изчакате още 3 месеца, биха станали 4000 лева. А след още 3 8000, след още 3 16 000. Това до момента вече е една календарна година. При съдържане на инвестицията за още една календарна година 16 000 лева вече се превръщат в 250 000 лева. Само след проявено търпение в продължение на 2 години можем да получим пари за жилище в който и да е град в България, включително София, при първоначална инвестиция от само 1000 лева. Не звучи ли като невероятно добра оферта? Има една поговорка. Ако нещо звучи твърде хубаво за да е истина, най-вероятно не е. След като вече разяснихме какво е пирамидална структура и какво е Понци схема, нека да се върнем на BitConnect. BitConnect започва да оперира на 15 февруари 2016 година. Платформата твърди, че има бот, който трейдва криптовалутите, тяхното повишаване и намаляване на цената и по този начин те правят печалба. А когато някой инвестира в тяхната платформа, те трейдват с парите на инвеститора и му изплащат процент от печалбата, който те правят. Обещава 1% сложна лихва всеки ден, която при инвестиция от 1000 лева за 3 години би донесла възвръщаемост от 50 милиона. Маркетингът на компанията, водещ до ежедневно добавяне на нови участници, се е случвал в частност през YouTube инфлуенсъри, които промотират платформата и правят клипове всеки ден, в които говорят за платформата и показват техните печалби. Компанията е организирала многочислени събирания, на които са поканени инвеститорите. Видеозаписи на тези събирания биват качани в интернет, което увеличава увереността на инвеститорите в платформата. BitConnect затваря врати на 17 януари 2018 година, което е 2 години и 3 дена след отварянето на вратите си.
всички хора, които все още не са изтеглили потенциалните си печалби от платформата, губят инвестицията си и всички неизплатени до този момент печалби. Ако някой ви кани за участие в инвестиция с подобна доходоносност и начин на работа, има два варианта. Или той е твърде наивен и не разбира какво се случва, или напълно осъзнава, че това е пирамида и понци схема, при която много хора ще си загубят парите, но няма нищо напротив това да се случва на други хора, които той кани. Ако съм пропуснал да спомена нещо важно за това как е работил BitConnect и по какъв начин е измамил хората, които са загубили парите, моля, напишете го в коментарите. Ако някой приятел ви каже, че участва в подобна платформа, изпратете му този клип, за да има в предвид, че такива платформи са съществували и с идващият цикъл на цената на биткоин и криптовалутите, подобна платформа със сигурност ще бъде пусната отново.